Здравейте и добре дошли в канала Моето здраве. В сезона на честите вирусни инфекции и грип много родители се изправят пред предизвикателството упорита кашлица при детето. Често при децата тя е силна, продължителна и пречи на спокойният сън, а това е наистина голямо изпитание, както за крехкия детски организъм, така и за цялото семейство. Няма по-досадно нещо от кашлицата през нощта. Опитваме различни сиропи и хапчета, но тя е упорита и не си отива. Днес ще ви споделим специално избрани, ефективни домашни средства за справяне с нея, които имат изненадващо бързо действие и облегчават неприятния симптом почти моментално. Ето някои лесни домашни рецепти от народната медицина, които се справят с кашлицата не по-зле от лекарствата. Но преди да започнем, ви напомняме да се абонирате за канала и да активирате камбанката за известия. Препоръчваме ви да разгледате и останалите видеоклипове в канала Моето здраве. Сироп от мед, карамфил и лимони може да си приготвите, като поставите половин килограм мед да се разтопи на водна баня на слаб котлон. Не забравяйте, че от високата температура се губят лечебните свойства на меда. Нарежете на филийки един лимон и го прибавете към разтопения мед. Прибавете няколко счукани карамфилчета. Поставете на съвсем слаб огън за около час. Трябва да прецедите добре течността. Оставете да се охлади, след което поставете в буркан. Може да съхранявате този сироп в продължение на 2 месеца в хладилник. За успокояване на кашлицата давайте на детето по една чайна лъжичка 4 пъти на ден. Възрастните могат да приемат по една супена лъжица. За приготвяне на вкусен сироп от мед, зехтин и лимони са необходими 1 чаша натурален мед, половин чаша натурален зехтин, изцеден сок от 3 лимона. Поставете всички съставки в малка тенджера на ниска температура, докато започне да се изпарява. Тогава я сваляте от котлона и изчаквате да изстине. Готовият сироп се поставя в буркан с плътно затварящ се капак. Можете да го съхранявате в хладилник до 3 месеца. Давайте по една чайна лъжичка на детето, когато е необходимо. Може да давате от сиропа още от първите признаци на настинка и грип. Когато детето има суха кашлица, трябва да се използват билки, които увлажняват лигавицата и притежават антивирусен и антибактериален ефект. Подходящ е следният лесен за приготвяне домашен сироп. В 1 литър вода се слагат по една супена лъжица цвят от лайка или па, една нарязана глава лук и нарязан пресен корен от джинджифил. Поставете съда на котлона и изчакайте да заври. Прецедете и след това отново оставете да какри 10 минути. Докато е още топла течността, прибавете 1 кг натурален пчелен мед. След като изстине, поставете сиропа в буркан и съхранявайте в хладилник до 2 месеца. За успокояване на кашлицата давайте на детето по една чайна лъжичка 4 пъти на ден. Възрастните могат да приемат по една супена лъжица. Следващият домашен сироп ще облегчи влажната кашлица и ще подпомогне изчистването на белите дробове от натрупаните секрети и слуз, като същевременно осигурява противовирусно и антибактериално действие, нужни за справянето с инфекцията. В 1 литър вода добавете по една супена лъжица от следните билки: мента, градински чай и мащерка, добавете 3 нарязани дюли и няколко счукани карамфилчета. Поставете на котлона и изчакайте да заври. Оставете го около 30 минути. След това прецедете. Докато е още топла отварата, добавете 1 кг мед. След като изстине, съхранявайте в буркан с капак, в хладилник до 2 месеца. За успокояване на кашлицата давайте на детето по чайна лъжичка 4 пъти на ден. Възрастните могат да приемат по една супена лъжица. За домашен билков сироп с джинджифил са ви необходими: половин чаша настърган пресен джинджифил, половин чаша цвят от мащерка, една супена лъжица куркума на прах, сукът от 5 лимона, една чаша натурален пчелен мед. Поставете джинджифила, мащерката и куркумата в подходящ съд и добавете 1 литър вода.
Поставете на котлуна и след като заври, намалете силата на котлуна, за да какри, докато течността остане наполовина от първоначалното количество. Докато течността е все още топла, но не гореща, добавете лимоновия сок и меда и разбъркайте добре. Съхранявайте в добре затворен буркан до 2 месеца в хладилник. За успокояване на кашлицата давайте на детето по една чайна лъжичка 4 пъти на ден. Възрастните могат да приемат по една супена лъжица. Още домашни рецепти срещу кашлица. Шепа стафиди се сваряват с чаша прясно мляко. Оставят се да киснат 1 час. Млекото се изпива, стафидите се изяждат. Тази рецепта засилва отделянето на секрети и облегчава влажната кашлица. Дафиновият лист също успокоява кашлицата. 5 дафинови листа се варят в половин литър вода около 5 минути, прецежда се и се подслажда с пчелен мед. Пие се като чай 3 пъти на ден. Рецепта с мляко, чесън и мед. 1 глава чесън се вари до омекване в 1 литър мляко. Охлажда се, прецежда се и накрая се слага 100 грама мед. Пречиства лигавиците, повишава имунитета, подобрява кръвообращението, намалява кашлицата. Една много популярна рецепта с отличен ефект за откашляне на секретите: на тих огън се варят в литър и половина вода 6 листа индрише, 6 ореха с черупките, леко счукани, кутийка обикновен лукум, 3 нарязани ябълки и 1 дюля, също нарязана заедно с семките. Сместа се вари докато се разтопи лукумът. Прецежда се и се пие по 2 чаши дневно. Рецепта с смокини. В 2 чайни чаши вода нарежете 8 сушени смокини. Сложете ги да се сварят. След това оставете отварата да престои 1 час и я прецедете. Приемайте по 2 супени лъжици по 3 пъти дневно. Това облегчава кашлица. Рецепта с мляко и овесени ядки. 1 чаша овесени ядки варим до размекване в 1 литър мляко, отстраняваме ги и добавяме по 1 лъжица краве масло и натурален билков мед. Овесът е богат на витамини и микроелементи. Млечната овесена отвара успокоява кашлица и укрепва тялото. Тя е приятно средство за малките деца. Рецепта с банан, какао, мляко и мед. Един добре озрял банан се прави на каша, добавя се по 1 лъжица какао и мед и се допълва с чаша горещо мляко. Тази вкусна комбинация облегчава нощната кашлица и успокоява детето. Ето още една стара рецепта за домашен сироп против кашлица с отличен ефект. Към 1 литър гореща вода се слагат 1/4 чайна чаша настърган джинджифил, половин чаша цветове от лайка, 1/4 чаша корени от ружа, 1 чаша пчелен мед, сокът от 2 лимона, 1 лъжица канела. Оставете да ври, докато течността остане наполовина. Дозата за възрастни е 3 пъти дневно по 1 супена лъжица, а за деца се дава по 1 чайна лъжичка. Удобството на този домашен лек е, че е подходящ за цялото семейство и може да стои дълго време в хладилника, до 2 или 3 седмици. Не забравяйте! Консултирайте се с вашия лекар винаги, преди да предприемете определено лечение, включително билкови добавки и естествени средства. Информацията, представена тук, по никакъв начин не е заместител на специализираната медицинска консултация. Абонирайте се за канала, активирайте известията, ако още не сте го направили, така няма да пропуснете следващите видеоклипове, които ще публикуваме в канала Моето здраве.